А нашия гост не през цялата последна седмица беше усмихнат и в добро настроение. Да ви представя министъра на вътрешните работи Валентин Радев. Ще говорим за тази дискусия, която цяла седмица, всъщност доста повече време, особено ожесточение през последната седмица, върви за състоянието на оградата по границата, доколко тя има наистина предпазваща функция и функция такава, каквато трябва да има. А към темата Слънчев бряг се надявам да се върнем към края, за да ни кажете какви мерки по морето сте взели. Сега, министър Радев, опозицията казва едно за оградата, казва, че тя не предпазва достатъчно добре, казва, че с нея са направени компромиси по отношение на сигурността, подозира корупционни практики там. Вие казвате съвсем другото, съвсем обратното, а пък ние, като журналисти, нямаме възможност да отидем там на място, за да се убедим кой е прав и кой не. Въпросът е кой лъже. Ами, първо благодаря, че ми дадете трибуна. Аз съм тук и ще говоря за оградата или за това предпазно съоръжение по границата, само защото бях там и така искам да изясним истината. И да дам отговор на това, което чух тук от опозицията. Само заради това. Иначе бях решил повече за ограда, за предпазно съоръжение да не говоря. И как това е толкова важна тема? Тя е важна, но в момента работи прокуратурата. Отново. Тя е изпратена там по сигнали, отива и АДФИ, Държавната агенция за финансов контрол. Финанс. И тя ще провери и всичко това ще стане ясно. Преди това два пъти е ходил в инспектората на Министерския съвет. Аз четах втория доклад, който е поръчан от господин Герджиков. На бюрото ми е, видял съм 4 изводи има вътре. Няма никакво прегрешение, буквално така да използвам тази дума. Ама госпожа Йончева, когато... Между другото, искате ли да чуем няколко от атаките на госпожа Йончева, за да коментираме след това конкретно? И между другото, тя използва така изводи от този доклад на инспектората, когато говори за проблеми с оградата по границата. Нека да чуем първо. Бежанците използват и стълби, и правят процеби през оградата, срязват оградата и преминават през нея. Големия проблем това е, че вече е част от оградата, по-голямата част, всъщност 21 км от 31 в Хасковска област, е едноредова. Това е обект от националната сигурност, разбирате ли? И Министерство на вътрешните работи е изготвило проект как трябва да бъде тази ограда, за да бъде ефикасна. Камерите не работят. Става дума за видеонаблюдението по границата от КПП Капитан Андреево до КПП Лесово. Поради липса на сключен договор за следгаранционна поддръжка и така нататък, значителна част от техническите средства на системата, е именно панорамни устройства, сензори, възли, сензорни възли и други, не са в изправност и не могат да бъдат използвани в охрана на границата. Оградата е обект от национално значение. Не може частна фирма да изпълнява свой проект след съгласуване с областната управа и гранична полиция. Така, и вие реагирахте много така остро и много емоционално на нейните твърдения. Давайте, ако искате, поред. Първо, наистина, каква част от оградата е била планирана като дворедова, впоследствие поради липса на средства, препроектирана като едноредова, и направен ли е с това, по този начин, компромис с националната ни сигурност? Това, което чух, има 2-3 истини и всичко останало наистина. То така винаги се получава. Дали от незнание, дали от желание да... Аз не знам какво все пак са опозиция трябва да търсят. И това е нормално. Пропуски, да притискат управляващи. Аз това го разбирам. Но не искам и не ми се струва така правилно да чувам такива думи от политици и те почват да говорят. Вие давате на камерите, откъде до къде не работи, къде е едноредова. Дори давате камерите, тя казваше, си спомням, сега май не го чух. От този, там имам специални места, където е написано, този километър до други километър. Тази информация се случва от всички. Ако иска господин Йончев или който иска информация, да заповядат комисията по вътрешна сигурност и обществен ред. Там, последното изслушване, на което бях аз, миналата седмица, затворих втората точка и разказах всичко, каквото трябваше да бъде чуто от тези, от които са отговорни хора. Не може всичко да се разказва. Това ли е най-важният проблем, че така, е разказала за съществуващи проблеми? Това е едно проблеми от нещата. Не. Това, че разказва за те проблеми, има къде да ги каже. Дори част от тях могат да се говорят. Тя ги има в доклада. Има и в открити документи, т.е. некласифицирани. Но някои неща трябва да бъдем премерени. Аз много пъти, не само за тук, когато става въпрос за тероризъм, забелязвам, че политиците си позволяват да говорят неща и да насочват буквално без да искат. Те от добро чувство буквално. Нали? Опозицията се опитва да притиска управляващите. Да, ама говорите неща, които ги слушат всички, включително те, които са готови да правят такива. Какво излиза госпожа Йончева, заплаха за националната сигурност? Не, тя казва друго. Търговия с национална сигурност. Такива думи в ефир за нещо, което е направено законно. И могат да почват по точките и буквално. Значи тя казва, че трябвало да бъде дворедва, па направи една дворедва. Няма такова нещо. Където е трябвало да бъде дворедва, е дворедва. Там, където участък е по
с слаб натиск върху него, където има видимост с камери, където има видимост дори от патрула, решават МВР. МВР са утвърдили това изходно изяние и казват да. Аз нещо не съм разбрала правилно. Вицепремиера Валери Симеонов, който говореше за това, че не са били предвидени средства в бюджета, че от излишъци в началото е правена оградата, че в последствие се е видяло, че няма достатъчно средства. И тогава има такъв тип препроектиране. Аз ли не съм го разбрала правилно? Не, разбрали сте правилно. Причината да се е преминало от дворедова на места в едноредова, точно така в едноредова, т.е. по-малко защитена, така да го обясня, са две причините. Едната е поради липса на финансови средства, първата е поради желанието на управлението, въобще на тези, които пазят границата, на Главна дирекция Гранична полиция и на МВР, да усилят и по-бързо да построят оградата, защото виждат, че натискът веднага пада. Правени са промени в проектите. Не, да кажа. Решили се го това МВР, тези, които могат да го кажат. И те казват, ей, областните управители, ако може, направете тук едноредова, но ако може, възложете по-бързо проектирането. Те го правят проектирането, възлагат. Областните управители, възложете проектирането по нашето задание. Частната фирма, казва госпожа Йончева, е препроектирала. Какво казва госпожа Йончева? Областните управители го правят. Да, искам да кажа истината. Mm-hmm. Значи МВР с Главна дирекция Гранична полиция, те дават задание. Те казват, по принцип има два типа ограда. А или защитно съоръжение и Б. Ато е високо 3 метра, едната, другата, втората до нея дворедовата е 2 метри и половина. Ако искаме да направим дворедовата, както ние ви предлагаме да стане бързо, с по-малко средства, до 30-40% по-евтина, направете едноредова вместо 3, 3 метри и половина. Така е написано, всичко е описано с отливателска страна на Турция. Тоест тя също е добра. Но компромис ли е? Компромис направен ли е? Примерно, ако... Тя работи ли тази ограда? Смисъл, действа ли? Има ли? Разбира се, те, представете и сте ли показа, добре, от друга страна, ако едноредовата ограда върши същата работа като дворедовата, ако е вярно, че вие казвате, не е направен компромис със сигурността, що не направихме едноредова ограда по цялата защото граница? Защото на места не може да върши работа. Това каза. На места, където може, МВР са преценили и казват, тук може да е едноредова. Да, бързаме, за нас те избират. По-важно е да стане веднага. Са, какъв е компромисът? Дали е по-добре или... Съмнявам се дори, че едноредовата е не толкова защитена, да речем, че е по-малко защитена. Но те решават. Там, където има видимост, отново казвам, където пътя е по-хубав, където е равен терена, направете едноредово. Не искаме веднага да стане това. И те задават. Отива при областния управител, областния управител поръча. Той прави поръчка за проектиране. Възможността е дава постановлението. Проектирането бъде от една фирма и строителство. Строителството го прави. След това областния управител прави комисии. Там участват отново МВР, когато приема оградата, къде видя госпожа Начева тук нещо невярно? Къде видя някаква корупция? Защо говори за търговия с национална сигурност? Е, това беше моето възражение и не се прави така. Има проверки, хубаво, нека направи прокуратурата. Яде фейд отида, да види договорите, фирмите, свързаности и това да излезе нея. Но вие убедени сте, че всичко да е чисто там? Това? Какво значи да бъде убеден? Аз не съм бил там, може да управители възлагат. Но от това, което виждам, от инспектората, доклада, който чете, не знам тя кой доклад чете. Там такива работи на 4 точки, в които няма една забележка. Това е вторият доклад. Първият доклад, може би тя чете някакъв първи доклад. Те са два. Аз първи не съм го видял. За камерите пише ли нещо в този доклад? Не, вероятно в първия пише. Те са два доклада на инспекторат. Така разбирам, ако тя е чела някакъв доклад. Но в изводите няма такова нещо. И това е поръчано от Герджиков, служебното правителство, тяхното правителство, професор Герджиков. Там чета аз тези неща. След това вярвам на всички по веригата. Лично съм говорил, извиках управителя и на Ямбулска, при това говорих с... При мен идва на Хасковската, лично там, за която километри тя говори, те 21 километри и така нататък. Всички ми докладваха, няма никъде никакъв пропуск, така че ние сме чисти. Защо се говори това? Защо репортерски екипи не могат да отидат там и да снимат? Могат да отидат, аз отидох и преди две седмици. Вие не сте репортер? Да. Вие не сте репортер, репортерски екипи? По тази причина, аз знам за репортерски и то на нова. Докладваха ми веднага, опитвате се да отидете, помоли ги да ви... Как да ви помолят вас? Това е обществения интерес. Първо, тая ограда струва милиони. Второ, само преди седмица броихме трупове на мигранти незаконни по магистрала Тракия. Чух така нещо, което ми прозвуча цинично, че не била туристическа атракция, каза Цветан Цветанов в тая ограда. Той, ние не сме туристи и тия труповете на Тракия и те не бяха на туристи. Така че допуснете до там репортерски екипи да отидем да се уверим на място, а не да слушаме кой какво казва. Цяла седмица всеки ни казва нещо различно. Не, няма проблем да отидете. Само ще го направите по правилния начин. Не вечерта да ви преследваме вие с камерите и нашите хора ви звънят. Аз не знам кога сте преследвали. Въпросът ми беше принципен, защото не съм виждала кадър от границата. Какво ми казват? Mm-hmm. Моля ви се нещо да направим. Опитват се да минат откъде ли не. Ние им казваме, има начин. Отивате с тях където искате. Те ви съпровождат. Защо точно нещо да ви кажа? То опасно и за вас. Аз когато минах по оградата, пред нас ми показаха къде са минали. Току-що бяха минали. Една трева висеше още горе. Кал имаше. Те как го видяха от джипките? Спряхме, видяхме и те са някъде в храстите, т.е. навътре. Ами ако вие сте някъде там и те хора
Видяхте, имаше въоръжени служове. Знам ли каква среща ще стане между вас и тях? Честно казвам, наистина нямам никаква представа за какъв случай говорите, но нещо друго искам да ви кажа. Аз така през последната седмица много се заслушвам в това, което говори госпожа Янчева, защото тя още преди месеци разказваше за това, че оградата се реже от мигранти, за това, че оградата се преодолява с стълба. Тогава вие, вашите колеги, така иронизирахте, дори предлагахте и стълба да ходи на границата да пробва. Делян Добрев си спомням в едно предизборно студио. До понеделник, когато чух директора на гранична полиция да казва по повод на катастрофата на Тракия, но и в други случаи, че оградата наистина се реже, че тя наистина се преодолява с стълба. Тогава, защо говорим за нея като за великата българска стена, ако това е възможно да се случва по определението на Валери Симеонов? Сега, какво е казал? Аз мога да кажа, аз какво знам. И казвам пак, моята истина. Остава ли се стълба? Това съоръжение предпазва, разбира се, че става. Не само с стълба, сигурно и по нормален начин. Между дворедовата ограда там не показаха... Това се отричаше, само до преди 2-3 месеца се отричаше, че става с стълба. Не знам как го отрича. Става с всяко нещо. Те китайската стена сигурно с стълба може да се мине. Нали? Има съоръжение, с което могат... всяко нещо може да бъде преодоляно. В случая също може да стане с една П-образна стълба. Обясняваха ми как. Купуват го от Истанбул, купуват си флексове, които са на батерии. И с тях режат, показаха ми такива парчета отрязани, на тях след това сложено ново парче, с подцинкована тел, завързано, направено. Е, така минават. Но това само подпомага. Това съоръжение подпомага работата на тези хора там. То не е направено там, никой да не може да мине. Няма такова съоръжение в света. За тези хора, които загинаха на автомагистрала Тракия миналата неделя, разбрахте ли откъде са влезли, как са влезли, въобще подробности знаете ли вече? Това, което излезе в пресата, няма нужда да го повтарям. Сега знаем, разбира се, веднага да подчертая това, че веднага реагирахме, защото хората виждат на повърхността, когато се случи нещо, чрез вас благодарение, че ви има, и те го научават. Да, те не виждат това, което е под повърхността. Не виждат, че до тогава е работено. Веднага ми докладваха, да, знаем го къде отиваме в момента, след като има резултат, че ви докладваме в София, намира се в Белите Бразили, беше или някакъв квартал, казаха ми къде. И са само часове, буквално ми казаха, намерен е собственика, намерен и се опитваме се да разбереме как това момче е вкарано в тази схема. И аз тогава някъде казах, че той е жертва по всички останали. 16 годишен, пътува натам, връща се обратно и той, аз не знам как не е заспал по-рано. И се случва това нещастие. Въпросът е, разбрахте ли тази група откъде е влязла, как е преодоляла нашата толкова охранявана българска граница? Сега, как още нещо да кажа, да. Те може и да не са тук от вчера, то е ясно. Но... Да, но понеже казвате някои работи наведнъж. Какво значи тази ограда или там съоръжение, което не се преминава? Няма как да не се преминава. Те са минали от някъде. Откъде? Постепенно се изяснява. Ако те си признаете, ама видяхте които са живите. Знаете ли български? Кой знае? На какъв език? Как ще се разберем? Първо да установим самоличности. И така натам и се връщаме по веригата назад. Това съоръжение се преминава. И ще ви кажа, тези, които минаха, какво става? Ние отивахме на граница и видяхте, спряхме и те ми показаха стъпки, нямаше тук, след това в тревата има. И ми казват, отиват натам, дойде куче с гранична полиция, с граничари. Тръгва след него, те не ги хващат веднага. Те почват да ги следят, защото целта е, както ми обясниха, тези ще ги хванеме 5-6, ама какво като ги хванем? Не искам да хванем каналджиите. И представете си, през тази гъста гора ги гонят ги, някъде те изчезват, някои от тях не успяват. Някои хващат, повечето хващат да речем. Някои не успяват. Гонейки каналджиите, да успяват. Еми някъде ги хващаме след това в център и казваме, е добре, какво е това съоръжение, като ние ги намираме в Пловдив в случая? Ема, това е логичен въпрос, извинявайте. Въпросът е друг. Колко са те и сравнени с кого казваме, че се пази добре или не се пази добре? Чакайте само първо да се върнем малко назад. 30 секунди по-рано в нашия разговор. Понеже го чух тази теория и от директора на гранична полиция, че едва ли не, вие ги виждате на границата, че минават, обаче понеже искате да стигнете до така основните организатори, с това ги пускате към вътрешността на страната. Ги пускаме, да, проследяваме ги. Това не е ли опасно? Е, опасно, ама как да стигнем до каналджиите? Как да стигнем до тях? А стигате ли до каналджиите? Стигате, хващате си такива, аз това казвам. Има много неща, които са под повърхността, което е рутина дейност, която ни излиза, тя става ясна, когато стане този случай, ние го хващаме бързо. Кажете колко са задържаните, ама трафиканти, не бушоните, сложени на финала на веригата, дето да изгърмят, ако се наложи, а организатори, трафиканти, колко са заловени? За колко канала говорим? Ако бяхте казали, ще ги направя справка. Аз ще ви кажа, че ние хващаме нашите хора, които участват. И ви давам пример на въздушна граница, аз го казах и в Люксембург сега бях. Те се изненадаха. На въздушна граница няма друга държава да е хванала. Ние хванахме и то собственици.
Хора, които са каналджии, буквално, ако използвам този термин. То, то по принцип малко е притеснително, че изобщо е допуснато да съществува такава схема, а пък че сте разкрили е похвално, разбира се. Еми, дай да казвам, вие ме попитах тази, казвам, дори от собствените хора, всичко е под наблюдение постоянно. Всички са натръни буквално и внимаваме, защото това е опасно. Ние с вас си говорим в момента за каналджии, за едни добри мигранти, в кавички, които минават и отиват някъде в Европа. Ами ако тези останат тук и са потенциални терористи, тогава става много по-опасно. И затова се работи много, много добре и то отдолу, така, в бекграунда, което знали не се вижда. Знали са колко са каналите, кой ги оглавява, кой стои на чело, кои са организаторите. Надали знаем всичките. И това не е само нас. Отново казвам, как да преценим дали сме толкова добри? Европа ни хвали, да, спираме ги, никой не иска да минава тук. Това е достатъчно сравнение. Какво друго сравнение? Ние трябва да знаем колко са каналджиите през Гърция, през Италия, да се сравним те колко хващат на глава от населението. И ние да кажем, България добре ли стои или не стои. Ние трябва да знаем колко са нелегалните на територията на страната, пък аз не вярвам да имаме такава информация, защото не ги записват на границата, нали? И ако не ги хванете при някоя хайка в центъра на София или на някой друг град, как знаем? С какво сравняваме също? Да. Такава информация, за които имаме сравняваме, за които нямаме, те минават и заминават. Нали, не си представяме, че има една стена плътна, която е 50 метра или по някакъв друг начин и пиле не мога да префръкне, всички отиват по КПП. Няма такова нещо, няма такава граница. Въпросът е наистина с какво сравняваме. Аз това искам да подчертая. Трябва да се говори малко по-смирено за това предпазно съоръжение, да не се издава цялата информация. Да, който иска да пита, има си начин и случай, както прокуратурата, ще изчакаме, ще видим. Тя ще провери и договорите на областта управителя. Защото другото, според мен, е изчистено. Там проблеми няма, където е трябва едноредова, където трябва едноредова. Каквито системи може и сме си позволили работят другите, правим усилия да работят всички по зелената, по цялата граница, по зелената. Това е истина. А иначе всеки ли, който ви задава въпроси или изнася факти притеснителни според него за оградата, за националната сигурност, за сигурността в страната, всеки ли ще пращате срещу него сигнали, както се случи с Елена Йончева? Кой е спратил сигнали срещу Елена Йончева? Валери Симеонов, господин вицепремиер. Аз бех човека, който... За това, че е изнесла информация, която... Информация са изнасяли и Пламен Узунов, и Цветан Цветанов през седмицата изнесе информация. Пък и президента Радев, помните случая, когато каза проектирана дворедова, да направя на едноредова, вие тогава казахте, подвели са го. Да. И така стана, дали? Да, и въпросът е срещу всеки ли, който пита, ще се повдигат такива сигнали, ще се изпращат. Значи, Йончева не е всеки. Аз за това помолих. Тези, които имат достъп до такава информация, да внимават с границата. Това, което тя казва, аз не намирам нещо. Може би има в детайлите, не съм се заглеждал всичко. Аз реагирах емоционално и бързо, само заради това, че се говори по този начин за търговия с национална сигурност. Освен това, ние ерозираме институциите. Те хора, представете си всички, които пазят граница, които аз отидох и видях там на место. Патрул, гранична полиция до него, пълно бойно снаряжение, двамата хора. Ми те също гледат телевизия. Какво си казват? Абе, те политици, що не дойдат тук да видят за какво става дума, как газим, кълте, обикаляме и пазиме и според нас добре да говорят такива работи. Той е дисбалансът, тази разлика в мненията на едните, които го правят и на едните, които само го обсъждат. Това сигурно дразни много хора. И аз лично като отговорен за това го виждам и си позволих да го кажа. Само едно нещо пропуснах, така искам да го кажа също. Предишното управление, когато построиха по времето на Решатски 30 км от ограда, тогава практиките бяха такива. И аз сега си позволих да го кажа, ако те се съмнявали, че когато са вършили нещата, сега някой други върши по същия начин, не е верно. Аз три пъти се опитвах от трибуната да поискам време на анкетна комисия да провериме там. И накрая по най-ясно успях някъде по средата на питанията ми, самия премиер Орешарски прати тогава инспектората на Министерския съвет да провери, защото каза, как така цената от 5,1 милиона стана 9 милиона. Те самите, тогава той, техният човек ги хвана и им казва, ей, какво правите тук? Техният общински съветник строеше и от 9 милиона 3 милиона бяха в неговата фирма от Казалък. Те практики ги няма сега. Те ако подозират нас, тези, които сега правим оград и тримата областни управители, съжалявам, нали, няма общо, няма някакво сравнение. Нали сам казахте в началото, има проверка, ще изчакаме резултатите и на ДАНС, и на Държавната финансова инспекция. Колко ще излезе тази ограда накрая? Колко скъпа? Тя цената май расте непрекъснато, не е спряла. И това е другата спекулация. Тази ограда, или това инженерно възпрепятствено съоръжение, ако кажем цялото име, струва според мен, много път съм казал. По-евтино, отколкото другата, на километър. Въпреки че официалната цена там е 250 хиляди на километър, тук е близо милион. Никой не калкулира участието на войските. България няма строителни войски. Питам аз, защо те позволиха тогава и бързината си и дадаха на армията да стои? Армията никога не е строяла. Армията. В момента пък още по-малко. Тя няма такива хора. Те бяха насилени да го строят. И затова се получи така. Вместо да са в поделението, вместо да поддържат бойна подготовка, някой калкулира ли тая липса? И сега, съжалявам, че го кажа съболезнование и за колегата, който си замина така скоро постижно с вертолета. Ами ето, те трябва да правят това, а не да отстрият огради да правят измислени истории.
Това някой ще го калкулира и тогава цената ще стане не 250 хиляди, сигурно 2 милиона за тези 30 км. И винаги говоря много ядосано по този въпрос, защото никой не го калкулира това, а това трябваше да бъде казано много пъти. А не да ми говорят сега, че цената на тази това съоръжение било 1 милион и било много. Открити поръчки, проверяват ГАДЕФИ в момента, трима областни управители го правят по законите български. Къде виждат тук нещо, което не е? Много теми ни останаха, времето ни изтече, за съжаление, но понеже сме на тема за военнослужащите и служителите в сектора за сигурност, ще има ли пари за по-високи заплати на полицаите? Знаете, един от големите синдикати настоява за 15% от 1 юли, готови са на протестни действия отново. Вие ще бъдете поредния министър на вътрешните работи, който ще трябва да овладява напрежение в полицията, явно. Още като отидох в министерството, им казах, че трябва да сме максимално открити. Аз така обикновено се занимавам, където съм бил поставен на някаква отговорност, така правя. И сега ви казвам, съвсем откровено. Да. Изчаках един месец, близо край на месеца, срещна синдиката. Седемте наведнъж и се разбрахме. Ние сме от едната страна на барикадата, заедно сме с вас, срещу нас са тези, които не спазват закона и правилата. Казвате ми с аргументи вашите желания. Да, вие сте лакмус, вие казвате какво си мислят до последния инспектор или там служител в министерството. И аз, засилен с тези, така, с голяма сила, с аргументи, отивам и се договарям за парите. Да, полицаите ще получат по-високи заплати. По една проста причина. Чакам аргументи още да събера. Не може да няма желаещи да отиват да работят на най-ниските нива, на терен, както казват. Там нямаме достатъчно желаещи. Има желаещи, примерно, за офицери да стават, инспектори, както им казват тук. Там наплива е голям. Има нещо нередно. Кое е нередното? Ами по-престижна служба ли е? Тя службата навсякъде е трудна. Където идея, ако вършиш друго съвестно, обяснение, означава, че друго обяснение. Какво е то? Това е, говоря така, прима виста. Ами, вероятно, заплатите не стигат. Явно, тези хора не искат да отиват там, защото са на терен, отвънка са заплашени са, да не казвам примери, какво се става с полицай, че ги ударих и много съжалявах за един от колегите. По главата го бяха ударили в болницата, го гледам на него полицай. Това е безобразие да посягат върху властта. Очевидно парите са намалени. Но как? Втория план. Хубаво. Като са по-малките, да направим баланса в министерството, ако там има баланс. На едните да повдигнем, на другите да намалим, ако трябва. Ако не да повдигнем само на тези, говоря за тези полицаи. Те между другото са 26 000 или 12 000 и половина, някъде, които са само на терен. Как да стане това? Или пък трябва да погледнем целия сектор сигурност. Дисбаланс, Министерството на отбраната, другата система голяма. Там какви са заплатите, да ги сравним. Да погледнем приоритетите на правителството. Нас са ни избрали, извинявайте, с първ приоритет образование. Няма време. Няма време. Искат няма. От първи юли искат 15% нагоре. Ама те искат да ми кажат защо. Аз съм първият, който ще... Няма министър, който да иска да повигне заплата. И аз ще го направя, стига да намерим добрите аргументи. Да, благодаря ви. Надявам се, че ще ни гостувате и друг път, за да си говорим за пътна безопасност, за корупцията в системата, покрай тази история създай много и вие нови мерки предприемате. Но за сега е това. Благодаря ви.